Благодаря. И така, аз рядко мисля, че за втори или трети път идвам в Ловеч, така че ми е много приятно. Тя темата по принцип на този фестивал "Здравей, здраве" би трябвало да бъде вербална хомеопатия, но така или иначе се оказа, че по-голям интерес имат хората към астрологията и вероятно към геополитиката и най-вече към мястото на България в този много сложен свят, в който живеем. И тук, понеже ние имаме българите способността или една част от нас да се подценяваме силно, дори за съжаление има дълбоко уважавани от мене геополитически анализатори, които са изключително негативни по отношение на бъдещето на България и на ролята на България не само за нас самите, не само на Балканите, но буквално за влиянията, които ние можем да имаме върху планетарното развитие. Тук не става въпрос дори само за Европа или само за този цивилизационен свят, към който ние принадлежим и който е свързан с православната цивилизация, в чиято основа сме. И те имат доста негативно, дори отрицателно мнение за това какво ние можем като народ. За това е свързано и с здравето, ако щете, защото ако човек се подценява, ако човек е в депресия, ако той винаги мисли негативно или решава, че той е последна дупка на кавала, така да се каже, той не е добро и здравословно и това касае здравето на нацията. И това го казвам в унисон на факта, че все пак сме на фестивала "Здравей, здраве". И за това искам да говоря повече в тази лекция. Надявам се да ви е интересно какво да се прави. Тоест не какво е, а какво можем ние да направиме и какво е свързано това, как това е свързано с българите, с мисията на българите и с бъдещето на България. И тук искам да сложа един голям контрапункт. България не само не е в края на историята и не е, как да кажа, народ, който не трябва да има влияние или да не му се обръща внимание. Напротив, България е в центъра. Тоест България е света светих на планетарното развитие. Смисъл може да ви звучи и така много шокиращо. Но това се дължи на едни други процеси, които са свързани с духовната мисия на България. Тъй като има и голямото схващане, защото ние живеем в епоха на наука и на материализъм. Има схващане, че това и живяхме 45 години, а това си е така наречения диалектически материализъм в Фойербах и всъщност свързано и с диалектиката. Така че тук връзката между материализма и диалектиката всъщност е по-скоро, че не битието управлява съзнанието, а винаги съзнанието управлява битието. Обратното е много груба грешка. Защото първо е мисълта, след това е действието. Има ли човек, който да направи нещо, без преди това то да му е създадено в главата, в мислите? Такова нещо не съществува. Тоест, как вие мислите и какво съзнание имате, това определя вашето битие и вашето действие. Тоест, ние, ако щете, и цяла Европа и въобще всичко, което е свързано с този свръхматериализъм и тази глупава, съжалявам, но идеята, но всъщност истината, че това е глупава идея, че битието управлява каквото и да е било. Дори в източните практики, дори когато говорим за Индия, те до такава степен се смеят на това нещо и те считат, даже те казват, материята дори не е принцип. Тоест от нея абсолютно нищо не зависи. Тя е мая, тя е нещо, което не съществува. Всичко е в духа, всичко е в съзнанието. И всъщност оттам тръгва нещата. И много пъти съм казвала, ето това, което в известна степен, от какво страдат българите. Те не страдат от това, че нямат пари. Не страдат от това, че
примерно, нямат добра икономика, или пък нямат добри ръководители, или не са в правилната политическа посока. Не, България страда от едно единствено нещо. Тя не следва своето съзнание, не следва своя дух, не следва своята мисъл и това, което Бог е предназначил. Защото Бог е предназначил още преди 5400, вече 5500, защото тогава, когато учителя го е казал това, са минали 100 години. Тоест, ние сме предназначени свише от Бога буквално да бъдем лидери на планетарното развитие в идващата епоха на Водолей, която е въведена в България. Вижте, тук няма никаква икономика и никаква политика. Тук има единствено и само съзнание. Тук има дух, тук има мисъл, тук има идея, т.е. идеология. Ако щете, мога да го преведа по-грубо. Има пропаганда. И тази пропаганда е в името Божие. Докато в момента ни се предлага друга пропаганда, свързана изцяло с обратната страна, с атеизъм. И в момента всъщност битката е за съзнанието, битката е за християнството. В центъра на която сме ние. И от нас зависи, т.е. въпроса какво да се прави, зависи от българите, как ще тръгнат да променят своето съзнание, то да бъде в унисон с това, което им е дадено като слово, това, което им е дадено като мисъл и как те ще го реализират и съответно ще го разпространят. Тоест мисията на българите е да приемат, да изучават, да практикуват и да разпространяват Божието Слово. Тази мисия е почти от 6 хилядолетия. 6 хилядолетия. Тук е Орфей. Тоест, когато не спазваш орфизма, загиваш. Не е важно каква държава имаш и какво е срещу тебе. Дали срещу тебе са римляните или не са римляните. Ако си с орфизма, побеждаваш Рим. Ако тръгнеш да воюваш, ако тръгнеш да не изпълняваш това, което е било светая светих на тракийската цивилизация, която е в основа на европейската, и тук вижте как ни хлъзгат. Ние сме били европейци. То ще бъдем или ще се присъединим, то човек почва да плаче или да се смее, защото ние сме Европа, не те. Тоест те трябва да ни следват, а не ние те. Вижте, тук всичко обърнато буквално с краката нагоре. Защо? Защото ние се подаваме на чужда идеология, на чужда пропаганда, на чуждо съзнание. И оттам естествено, че и материята, естествено, че икономиката, естествено политиката, всичко гори. Нищо не може да стане без самочувствие, без дух, без силата Божия. Тоест, ние трябва да следваме този път. След това на Балканите идва християнството. Тук идва апостол Павел, тук идва апостол Андрей Първозванни. Какво правим ние? Ми следваме християнството. Тоест, ако ние тръгнем срещу това, няма траки, няма българи. В смисъл, българи и траки са едно и също. Но и това са просто различни имена на едно и също население, тъй като вече генетичните изследвания показаха, че ние сме автохтонно население тук от 7-8 хиляди години. Тоест, реално тук са едни и същи гени. И тук вече има и друга теория, тя е много по-тежка и много ако щете даже материалистична, защото ние знаем, че под България минават и много силни адови сили. Защото и Черно море, затова се нарича Черно море, и знаем, че Дунав извира от Шварцвалд, която е черната планина. И всъщност, както е казал учителя, Дунава всъщност носи всичките черни, астрални влияния, т.е. омраза, гняв, противопоставяне, война, което идва всъщност от Европа и го влива за пречистване в Черно море. Тук е черния дроб на планетата, Балканите и Черно море. И съответно за това дори той говори, че делтата на Дунав за това е разклонена, защото ако влиза само през един ръкав, ще пробие земята буквално. Толкова е наситено с чернилка, с такъв негативизъм и демонично влияние. И вече всъщност при Бургас и Варна има входове директно към Ада.
И там са двете триъгълници на черната ложа, които са свързани с Варна, с Шумен, с Русе и с Бургас. Но това всеки може да си го прочете, нали, има доста материали. Така че след това тези влияния минават реално под България и излиза пречистено в Бяло море. Виждате ли тук дуализма? Черно море, Бяло море. И затова учителя казва, България трябва да има излъз на двете морета, за да има хармония, за да има равновесие. И чий ген може да укроти тези демонични сили? Ами българския ген, тракийския ген, преди това на пелазгите, които пък се считат, че имат връзка и с хиперборейците. Но това са неща хилядолетия назад, но така иначе преди 5-6 хиляди години на нас ни е поставена задача и тя е божествена. Или я спазваме и ни има, или не я спазваме и ни няма. Значи това е дилемата. Не е дилемата дали сме към Русия, към Германия, към Съединените щати, каква ни е икономиката, какво имаме с земята. Тоест, или сме с духа, или сме против духа. Тоест, всичко се определя от съзнанието. Мисията е много висока, тя е свързана не само с християнството, не само с православието, като все пак знаем, че християнството се дели на няколко дяла. И тя е свързана и с развитието на планетата, тъй като Христос е вся и все. Тоест, идвайки преди 2000 години, Христос всъщност премества развитието еволюционното на цялата планета, която Той управлява. Тук така много добре да внимават всички, които са към будизма, към хиндуизма, шаманизма и така нататък. Тези учения са чудесни, но те са били. Те са в минало време. Христос просто поставя новото, защото Слънчевата система, ето тук астрологията, се движи с 200 км в секунда. Нима мислите, че колко всъщност милиони, милиарди километри е изминато. Това са влияния. Тоест нещата са стари и нови. Най-новото е учителя. Тоест това, което учителя дава като слово, което поставя новата епоха в 912 година, пролетната равноденствена точка, свързана с прецесията на зодиака, започва да минава през съзвездия Водолей. И там ще бъде следващите 2-3 хиляди години, тъй като самото съзвездие не е 30 градуса, е 45 градуса, т.е. пролетната равноденствена точка ще минава много дълго. Учението, т.е. всемировия учител, който е изпратен, продължавайки делото на Христос, който поставя преди 2000 години от слизането в еволюция към еволюция, се продължава именно в България, свързано с славяните. Сега тук дали ще се наричаме славяни, траки или българи, няма значение. Това са хората в Източна Европа. Хората, говорейки на тези така наречени еднакви езици. Поляци, чехи, словаци, сърби и най-вече руснаци, беларуси, украинци, българи и съответните македонци, които са си българи. Тоест от това няма измъкване, защото това е Божията воля. Искаш, не искаш, дали англичаните или Ватикана те насъсква един срещу друг, дали ти влизаш в хазарските елити и те също те насъскват или те насъскват брат срещу брата, ето това е изпитанието, да не тръгваш срещу братята си. Което виждате, че успеха е голям. Ако щете и на хазарските елити, ако щете на англичаните, специално за англичаните учителя си има изречение. Всички беди на българите идват от Англия. Какво да се каже повече? Аз считам, че един от основните врагове на България е Ватикана. От 10 века. 10 века, тук е дълъг разказа, 10 века те се стремат да ни завладеят. И накрая даже са ни пратили при турците само и само да не сме католици. Защото минавайки в католицизма не можем да изпълним Божията воля. Защото турците са минали и заминали. Те не са ни повлияли на православието, не са ни повлияли на духа. По никакъв начин, ние сме си християни. Тоест, те си извършили наказанието, защото те са наказателен отряд за българите, и са си заминали, след като са раздали боя и къмшиците. И българите си получили какво трябва да получат. А защо са го получили? Учителя го казва ясно. Изгониха богомилите и оттам нататък идва турското робство. И там има една цяла поредица, но тя също е свързана с Ватикана.
И съответно тези три сили, ако щете, вече са прибавени към тях и силите от изтока, защото заради колониалната политика, главно на Англия и на Франция, а пък ако щете дори, но главно на Англия, Франция, не толкова на Испания и Португалия, всъщност източните ложи, говоря главно в Индия и в Тибет, те за да се отърват от гнета на англичаните и от това, че те просто са ги премазали, както Китай, така и Индия са премазани от англичаните, от англосаксите, те всъщност решават, вижте колко те са мъдри. Значи те, за да се отърват от тях, разбират, че не могат да ги победат икономически, не могат да ги победат военно, поради което те казват, коя е силата на англичаните все пак? И казват християнството. И започват да им режат клона, на който стоят, защото все пак те са християни. Има ли мисия? Англичаните имат мисия да обединят света в тяхното време, защото в момента е тяхното време, предстои шестата подраса на пета, която вече е славянска. Тоест, те също са имали християнска мисия. Ние също имаме християнска мисия. И ако те сега имат проблеми, защото и те не са си изпълнили мисията, и те са забравили Словото Божие, и те тръгват в жесток атеизъм, причупили са много народи, страната им е залята с кръв. Там всичко е кърваво. И съответно кармата върви, тя не може да бъде отменена. Но вижте как източните черни ложи, защото на изток също има черна и бяла ложа. Бялата ложа няма никакво право да бъде лоша, никакво право дори да критикува, да постъпва по какъвто и да било начин лъжовно или лошо, но черната им ложа, както казват, лошите момчета са и в рая, и в ада. Тоест, те им са позволено, има доста неща. Така че те започват да рушат християнството. И всъщност Европа е проникната от йога, но не тази йога, която мислите, че е на бялата ложа. Никой няма да я даде на белия човек. Тя си е за тях. Това е йога, предназначена за белите. Когато йога всъщност поощрява егоизма, получава себеразвитието, получава самомнението, гордостта и така нататък. Дава ви здраве, но за сметка ви взема духа. Тоест, вижте, дава ви материя, взема ви мозъка, взема ви мисълта, взема ви християнството. А някои са и кръстени. Тоест, бидейки кръстен, ти да отидеш да практикуваш йога, сблъскваш двата егрегора. Те са могъщи. Егрегорите на православието, егрегорите на изтока. Така че те са сами по себе си. Може, но трябва да избереш. Но когато си на територията на България, какво да избираш? В смисъл, тогава замини за Индия и си стой там. Нали, може, има и такива случаи. Ти просто трябва да си живееш твоя път, но той не е този, който е за всички. Т.е. който е свързан с България. И с мисията на България, и с Словото, което е свързано с България, и с духа. И т.е. това са 4 линии, които доста, и те, между другото, всички тези линии много добре знаят мисията на България, много добре знаят кой е бил тук, какво ще се случва, каква е историята. Нашата история е укрита, много архиви са изчезнали, както в Ватикана, така и в Москва, така и в Истанбул, и в Гърция също. Т.е. всичко това е много унищожено, буквално са изгаряли книги, които са били свързани с историята на България и доказателства за нашето минало и за нашата мисия. Но така, че ние сме и под този натиск и под това през цялото време нашата роля да се подценява. И включително от нашите братя. От нашата цивилизационна линия, която е свързана и с руснаците неизбежно. Те имат груби грешки. Аз съм напълно съгласна и с анализите, че Украйна е тяхната Македония. Тоест, тъй като в голяма степен именно Москва е виновна за разделението между българи и македонци, кармичният удар е жесток. И той се вижда и е свързан с кръв, с страдания и с големи мъки. Тоест, неосъзнаването за нашите вътрешни връзки, за нашия дух води до огромни проблеми.
Но те са и на запад, те са и на изток. Тоест света също, влизайки в епоха на Водолей, се прекрояват всичките идеологии. Но всъщност истината е, че основната идеология, която е свързана с християнството и с настъпващия все по-силно век на Водолея, е свързан с учителя и с словото на учителя. И съответно това е продължение на богомилската мисия, защото България влиза, ето още по времето на апостол Павел, на свети Андрей Първозванни, си влиза в орбитата. Тук са християнски общини, без да има държава. Тоест, приемането на християнство при княз Борис I всъщност е една много по-късен етап. Тук християни е имало реално 8 века по-рано, 8 века преди Борис. И те си били християни с истинската насоченост, т.е. ти когато нямаш корекцията, ти когато нямаш въздействието на държава и на институция, там не ти се бъркат много пари, власт, данъци и така нататък. Тоест, този материализъм го няма и ти всъщност можеш да реализираш словото, да реализираш духа в чист вид. Нали, когато стане много държавно, когато вече има институции, когато има иерархична система, пирамидална, тук започват проблеми, кой ще бъде начело, кой ще вземе парите, какво ще се строи, как ще се печели и започва и конкуренция. Всичко това е далеч от духовните практики и от така наречената синархия, защото много хора казват в какво общество трябва да живеем. Учителя казва в синархия. Като синархията, приведена директно, е управление, божествено управление. Но тук не става въпрос църковно, защото това вече е теокрация. Значи теокрацията е различно от синархия, т.е. не да ни управлява православната църква като институция или патриарха при нас, не да ни управлява папата или която е да била друга доминация, но това е едно самоуправление. Тоест хората се управляват по групи, всеки е свободен, но се направляват с тази вяра в Бога, следвайки учението и следвайки определени правила, като няма конфликти. Избягват се всякакъв вид. Тоест най-големия проблем е точно в конфликтите и във всичко, което е свързано с войните и с противопоставянето на човек срещу човека и най-лошо са братските войни. Както виждате, Русия провежда гражданска война. Това е гражданска война. Америка всеки момент и тя ще влезе в едни такива, т.е. конфликт с Англия, конфликт с Канада, конфликт с съседите, вътрешни конфликти между самите щати отделни. Така че най-лоши са, ето виждате между България и Македония какви ситуации има, които са изключително буквално парадоксални, абсурдни, граничещи с някаква лудост. Но всъщност проблем е, че винаги се бутат брат срещу брат, сестра срещу сестра. Нали, обикновено ние не се биеме с китайци. Всичко е свързано с вътре и дори самия срещу себе си. България е доста разделена. Тоест не осъзнавайки, че ние носим Словото. И така, ако се върна след християнството, пък идват богомилите, като истинското християнство и всъщност изгонването на богомилите, всъщност тяхното отиване в Западна Европа. И тук сега бих казала, че българите имат особена, защо са избрани, защото българите не само защото могат да овладяват адовите сили, тук са траките, които са свързани не само с Орфеевото учение, но по принцип те имат гена и силата да противостоят на едни мощни подземни влияния, които знаете, че учителя казва, че под земята има хора, под земята има цивилизация и тя не е добра. Тоест не говорим за светли сили. И както знаете, Орфея слиза отдолу в Ада и той чрез музика е успял да умилостиви самия Хадес. Тоест траките са можели. Тоест те са можели да слизат в Ада, техните жреци, техните посветени. Това е заложено в българския тракийски ген. Тоест ние сме заклинатели, защото той пее, той изрича. Тук е Словото. И българите го могат това в много висок процент. Много по-висок процент, отколкото който и да било друг народ.
Нали, тук визираме китайци и индийци, т.е. българите могат, те са точно заклинатели или магиосници. И това е една от причините, че ако някой ни присъедини и не ни уважава, той загива. Защото ние го заклеваме, т.е. го кълнем, директно казано. А когато българин ви кълне, вие си отивате. Смисъл, когато и това стане масово. Тоест, загадката, защо тези империи загиват, когато българите се приближат, защото тук няма разбиране и няма уважение. Тоест, ако има разбиране и уважение, няма да има загиване, разбира се. Но българите са си заклинатели. И разбира се, тук, както е казал учителя, те се делят на благари, т.е. на благи хора, ето тези, които владеят, така се каже, бялата магия, които са свързани с Бога, с Христос, и такива, които са българани. Българаните са точно противоположно. Разбира се, диалектическите закони предполагат където е плюса, там е и минуса. Сега съотношението какво е, но както каза учителя, където има добро, трябва да има поне 10% лошо, и където има лошо, трябва да има поне 10% бяло, добро. Или това си диалектическите закони на Хегел, които сме учили. Тоест, по-старото поколение учило в училище, но така че това са и херметическите закони. Тоест, в астрологията самата Земя е кръст. И бидейки кръст, непрекъснато е битката между двойките противоположности. Отрицание на отрицанието, прехода при количествени натрупвания в качествени скокове. И това при България е битката между българите и българаните. И тези две части на този народ. Битката между светлите сили и адовите сили, които минават под България, които този ген може да удържи. Тази способност да заклеваме, тази да произвеждаме материя с думи, което е висше изкуство, което е, това е свързано с определени духовни сили. Така че българите притежават тази сила и тази мощ. И вече по-нататък, когато изгонваме богомилите, съответно и това е свързано и с грешки на българския елит, но до голяма степен е свързано и с въздействията на Константинопол, както и с въздействията на Ватикана. Тук е много мощното въздействие. Всъщност от схизмата всъщност папството се стреми изцяло да покори Балканите и да подчини православието. Това е битка на 10 века, включително насочена и срещу Русия. И реално тук е битката на Калоян. Ако не е бил Калоян, битката при Одрин, ние щяхме да бъдем католици. Но той причупва всъщност рицарите от четвъртия кръстоносен поход. Знаете за Балдуин Фландърски, за граф Дюньой. Те ни отмъщават на Ньойския договор, както знаете, след 700 години. Французите имам предвид, защото всъщност срещу Калоян стоят французи, френски рицари, които са католици. Разбира се, изпълняват повелите на папата. Т.е. едни християни отиват и опожаряват първия християнски град, града на Константин. Така че ситуацията от тогава тръгва, след това тук са влиянията на Генуа и Венеция, която вече е търговска след идването на кръстоносците, след разделянето на Византия на 3 части. Те започват, т.е. тя не е вече единна, започват да се бият един с друг, дори сключват уния. Значи истината е, че когато османците идват, вече пада България, след това се сключват унии с папата. Т.е. ако помагайки ни рицарите, ни освободят от османците, ние ще станем католици. Това е било условието. И всъщност, когато идват тук вече битката при Варна в 1444, там има най-различни теории, но така или иначе, знаете, че самия султан се е провикнал: Исусе, ако си син Божий, както те изповядват твоите последователи, въздай справедливо, защото е имало договор, който папата прекъсва. Тоест между рицарите и султана имал договор за 10 години мир.
което те нарушават, защото папата казва, ами те са езичници, този договор не значи нищо. Но този договор е бил свързан с... те са заклели върху Библията и върху Корана, т.е. не е да не значи нищо. И за това всъщност е този призив и както знаете на Владислав IV Ягело-Варненчик му пада главата при тази битка, това е полския крал. Така че не става, не се случва този поход на рицарите, за да ни освободят. Разбира се, те са били това е било условието. Тоест, ако те са били победили, тогава Ватикана е щяла да влезе на Балканите. Ако са избутали османците. И всъщност, до голяма степен, дори богомилите са застанали на страната на османците, само и само за да може да се предотврати тази уния, този съюз с Ватикана. Тоест, вижте колко нещата са свързани и дълбоки. Аз съм го казвала и преди тази чума, за която се говори, която обезлюдява Европа, но и Балканите, която позволява по-лесно да бъде завзета България, освен че се разделя на две части основни. Сега Добротица е малко по-различна тема, но главно между Иван Срацимир, който е законния наследник, и Иван Шишман. И всъщност реално чумата е предизвикана от битката на, мисля, че беше на Венеция с арабите и по този начин тръгва, арабите хвърлят заразени тела и това се разпространява в цяла Европа. Тоест католиците предизвикват реално своята алчност и с това непрекъснато да завземат земите на изток, предизвикват тази трагедия, загинали са милиони хора. Така че тук винаги се въртат и тези линии, които са много сложни исторически и съответно ние попадаме под въздействието на смисъл, вече сме под робство. Сега колко е било активно, в кои периоди те са имали различни моменти. Някой казва, че още поне век и половина ние не сме били сме васали, т.е. имало тук воеводи, които са управлявали българските земи. След това постепенно изцяло попадаме, т.е. изцяло българската държавност е ликвидирана, но така че българите остават само с Христос. Аз съм го казвала не веднъж. Т.е. няма държава, няма армия, няма институции, има Христос, друго няма. И българите всъщност живеят в синархия. Т.е. те се обединяват семейства с семейства, родове с родове, следват Христос, молят се в подземни църкви, опитват се да си запазят знанията, да запазят вярата, да запазят дори в известна степен книжнината. Тук се появяват и фанариотите, т.е. вече и гърците започват да искат да ни превземат вече чисто духовно. Тоест, вижте, и започва бавно борбата за църковна независимост. Но тук, за да имаме освобождението, ние сме тръгнали първо от Солунското пророчество, там който се интересува от тази тема, когато самата Дева се явява в Солун в 1747 и казва, че е измолила пред Бога, пред сина си, освобождението на българите, след което вече се появява историята на Паисий, започват тези 153 антиминса 153 антиминса да бъдат осветени в църкви и започва борбата за вече отново да има държава, отново да има материя. Но първо е духа. Не можете да свършите никаква работа, ако не следвате духа. Ние губим, защото ние разглеждаме Запада, че там има технологии, там има богатство, то е кърваво богатство. Нима искате да ядете на трапеза върху избитите негри, върху избитите индийци, върху избитите китайци. Това богатство, което то може да има като всяко нещо, има и плюс, там има 10% плюс, но 90% е кърваво блато. И вие, виждайки 10% култура, да кажем известна свобода, която е свобода дадена, защото все пак ти даваш на своите хора свобода, защото трябва да се бориш срещу останалия свят, т.е. да завладееш останалия свят, все пак трябва да дадеш някакви права.
И виждате, в момента, в който останалият свят почва да се опъва и почва да казва не, няма да стане, почват да мачкат и собственото си население, което ще се случи сега. Тоест свободата е до там, доколкото можем да грабим. Това е пряко пропорционално. Тоест западният човек има демокрация и свобода, абсолютно право пропорционално на грабежа. Ако могат да грабят от Русия, от Индия, от Африка, ще имат свобода. Ако не могат да грабят, ще грабят от собствения си народ, което в момента започва да се върти тази линия. Освен това, това са имигрантите. Т.е. които влизат и вече си искат кърмичния отговор на робството, на колониализма. Това няма как. И вие споделяйки, отивайки там, вие споделяте колониална карма, която вие нямате нищо общо. Кой българин е колонизирал Конго? Или Марокко? Или Индия? Или е влизал в Делхи? Или е влизал да разграби императорския дворец в Пекин? Кой българин? И вие отивате там, където тези пари са отишли. И тези богатства са отишли. Да, може да са родили някаква култура, 10%. Но какво правим с останалите неща? Как ще ги платим? И вие се жените за тия хора. Трябва много да ги обичате, за да се ожените за тях, наистина, за да споделите тази тежка карма. И същевременно скачате срещу братята си, които може да не са толкова, в смисъл, свестни, но са братя. Ето това е любовта вече. Защото, сега аз не казвам, че всички хора не трябва да се обичат, но все пак ние сме по семейства. Планетата е организъм, тя не е еднаква. Тоест, тук е черен дроб, Русия е сърце, Съединените щати са бял дроб. Съответно, всяка държава е свързана с отделителната или с половата система. Тоест, говоря главно за Африка и за Азия, но така или иначе всеки е различен и трябва да си изпълнява мисията, включително и духовната мисия. Вие виждате как много държави се отстояват точно духовно и какво прави в момента Европа, към която ние сме прикачени, където сме отишли. Ами тя става атеистична. Значи край, приключихме. Тоест, както казват индийците на един конгрес, техан още в 1979, т.е. реално това е преди 45 години, те казват, ние на Запад вече постигнахме фантастична победа. Фантастична победа. Ние пречупихме християнството. Това е преди 45 години. Те са се старали, те започват тази политика в края, реално, даже в началото, края на, да, по-скоро началото на 19 век. Тоест почти 180 години до тази фантастична победа. Тоест бавно проникват и накрая пречупват духа на белия човек. И той, който има водеща роля, а той има, всъщност се почва да я губи. Почва да губи връзката си с божествената частица, почва да губи връзката с Христос. Сега тук някой ще каже, те са едни християни, складите с инквизицията. Да, но това е пак нещо, а да го загубиш всичко. Просто да кажеш няма Бог и да почнеш да продаваш църквите, да ги правиш на някакви други сгради, въобще да има тази напълно светска държава, да почнеш да строиш чужди храмове. Тоест, нещата отиват не много на добре и всъщност основният въпрос, аз не знам колко времето, как си върви към края, какво да се прави? Българите трябва да се обърнат към духа си. Тоест, те трябва да се обърнат първо към Бога. Той си има име. Исус Христос. Това е. Син Божий. Към своите основи, които са на 2000 години. Апостол Павел бил преди 2000 години тук. Не сме от, да кажем, както 9 век. Но дори да сме от 9 век, пак е много. Така че ние сме от 2000 години християни. Ние сме православни, ние имаме собствена азбука, която е свързана. Тази азбука е създадена не случайно, тя е създадена за християнския култ. И е създадена, за да се преведат свещените книги, т.е. главно Библията. И тази култура е разпространена на север. Тя отива в Киевска Рус, това отива съответно в Московското княжество и в момента това е културата на Русия. Русия с грешки и без грешки,
това е могъщото тяло на България, както каза Стойчо Керев, Стойчо Керев в едно свое филм, мисля, че беше или предаване, Русия е най-голямата българска държава. И те са малко объркани, и те не знаят какво точно правят. Говори се за някакъв Трети Рим. Не става въпрос за Трети Рим. Те трябва да се откъснат от тази идея. Тук става въпрос за една друга цивилизация, която си е наша, която не е свързана с Рим, реално, защото ние сме, наистина е получено християнството от Константинопол, наистина е свързано с тях, но чрез азбуката, чрез езика, чрез спецификата, която ние сме създали, т.е. самите българи, чрез богомилското учение, което реално няма директна връзка с източната Римска империя, т.е. ние създаваме собствена цивилизация и вече не но всъщност най-новото идва Всемиров учител. И идвайки Всемиров учител, България получава своето освобождение, получава словото за епоха на Водолея, получава литургията, това е паневритмията, т.е. призоваването на Светия Дух за епоха на Водолей всъщност е паневритмията, пентаграма, който е в кръг символа на новата епоха, девизите, които са свързани с новата епоха в изпълнение волята на Бог и силата на човешката душа. Това е девиза, външния девиз на епоха на Водолея. Ето в изпълнение волята на Бог. Не се говори за нищо друго. Нали, там се и девиза Бог толкова възлюби света, че изпрати сина своего, за да не погине всякой, който вярва в него. Ето виждате ли, всичко това е свързано с християнството и с богомилството, защото сега в известна степен църквата, обърквайки се, но тук трябва да се внимава, пак да не се забиеме в материята. Значи забиването в материята води до опорочаване. Църквата защо си създава проблеми? Ами защото е твърде богата. Защото всичко там е огромни имоти. Защото е пари, защото се плаща. Затова е проблема. Всъщност няма лошо всеки доброволно да дава, както е било в богомилските общини, но те си имат и съвършени, т.е. богомилите се делят на призвани, на слушатели, на съвършени, т.е. имало и хора, които са можели чудеса, буквално, т.е. така наречените съвършени в богомилската община. Там всеки има права, всеки дава доброволно, там имуществото някъде е доста споделено, но всъщност това е което може да реши много въпроси на хората. Разбира се, в съвременните времена, когато имаме и технологии. Тоест технологиите са дадени, те са допуснати от Бог и те трябва да се ползват по предназначение, а не да поробят човечеството, защото ето и в Откровението на Свети Йоан какво пише? Има число на звяра. Няма значение там числото. Число. Става въпрос за дигитализация. И това е написано преди 2000 години, че ще има дигитализация. И тази дигитализация, т.е. ще има добри числа и лоши числа. И тук въпросът е как ще използваме дигитализация, как ще използваме числата. И ако тръгнем към робство и към диктатура, е лошо. А защо ще тръгнем? Защото няма да спазим духа. Ще изключим Бог. Ще изключим съзнанието, ще изключим идеята. Тоест българите трябва да имат ясна идея, идеология, както и да звучи. Само духа, само вярата в Бог, дори следването, учителя, затова е учител, защото има хора, които учи. Тоест, чете се словото, кой разбрал, кой не разбрал, но напредва. Музиката, траките са пеели, как Орфей стига дъното, как отива в ада, той пее, той слиза с лира. Затова учителя казва, всеки ученик трябва да пее.
Музиката, когато започваме наряди, ние пееме на Цар Освободител всеки ден от 18 часа, една група. Имаме група в Viber песни при Цар Освободител и всеки ден в 18 часа събираме една група, между 15 и 40 души, въртиме се. Тоест това е един хор, който всеки ден е с различен състав. Но пее едни и същи песни в името на така по 95 дена е всеки наряд. След това започва следващия. И на практика в момента наряда е свързан с това да благодариме България, българите, славяните, да благодарят на Бог, на учители, на светлите сили за тяхната саможертва и за тяхната подкрепа и помощ. Това е наряда и започваме с песента "Там далече", "Слънчева родина", "Райската градина". Тоест, това са определени неща, който има някаква идея. Сега ние сме в Ловеч, но може и Ловеч да си направи такава група. Тоест имате център, имате места, които са подходящи, просто си правите група, всеки ден различни хора идват и изпълняват определени песни, които от душата им идват. Тоест не е необходимо, значи през синархията няма нужда да има някой шеф, някой да налага, да казва аз тук така. Не, през синархията има единство, има братство, няма правила, кой знае какви, т.е. всеки може да дойде когато иска, да излезе когато иска, ако иска да идва, ако иска да не идва, ако иска веднъж, ако иска 10 пъти, ако иска постоянно. Тоест свобода. Но тази свобода всъщност дава огромни резултати. Защото човек, когато е свободен, той работи с сърце, работи с дух, работи с желание. И да не забравяме, че ние сме заклинатели. И когато ние работим, когато ние пеем, когато играем паневритмия, когато следваме учителя, молитвите и всичко, което човек може да си прочете, ние изпълняваме своята мисия, а тя е да бъдем духовният център на планетата и чрез славяно-православната цивилизация да изведем цялата планета всъщност към епоха на Водолей, чиято цел е приятелство, братство и свобода. Тук влизаме чрез любовта. Както казват, не е само този призив, който са имали французи и които са имали руснаци, но чрез любовта. Тоест, те го налагат с диктатура, с сила, с така мощна агресия дори. Не, чрез любовта е свободата. Тоест, това е точно синархията, управление, божествено управление. Така че ролята на България е огромна. Имайте самочувствие и работете. Тоест, както е казал учител, на работа. И с това искам да завърша и да кажа, моля ви на работа, защото нещо не сме в час. Да, благодаря ви. Да. Сега имам няколко минути, ако имате въпроси към госпожа Дончева. Да, аз. Добре, кажете, че там дигна някой ръка. Да, кажете. Ами, според мен човек трябва да прости и да забрави, те ако решат. Значи по никакъв начин. И аз това трудно го преработвам в себе си, защото като всеки човек, аз искам нещата да стават по-бързо и да са по-справедливи, да има някакъв натиск. Но истината е, че дори Христос, значи ако четете, учителя е казал, четете Новия Завет. Новия Завет е феноменална книга. Феноменална. Това е книгата, която аз чета даже повече от учителя. Всеки път, като я чета, първо установявам, че ме забравила и второ установявам, че не съм я разбрала. Тук става въпрос за над 10 пъти. Ама плътно, в смисъл не става въпрос за откази. Значи, те са последователно и ритмично. Постоянно. И всъщност там се оказва, че Христос, отнемайки греховете, той по никакъв начин, значи това е висша форма на несправедливост. Когато го четете, изпадате буквално понякога леко в бяс. Как е възможно? Хората са толкова зли, толкова луди, толкова невнятни, толкова ужасни.
Как ти можеш да убиеш най-добрият човек на света? Той ги ликува, той възкресява мъртви, той им говори за рая и те през цяло време го или спорят с него, или го питат с коя власт прави, дори казват ти си с властта на Велзевул. И въобще говорят си някакви безумни неща на човек, който току-що ти е показал чудо, или е съживил мъртвец, или е излекувал човек, който се е родил, да кажем, недъгав или сляп. И ти стоиш, гледаш и не вярваш. Значи, той казва, ето и отива слепия и казва пред първосвещениците, този човек ме излекува, и те го питат пак, ама той ли те излекува? И той според тебе Христос ли е? И той казва, аз не знам дали е Христос, вие трябва да знаете дали е Христос, що ми отвори очите на слепец. Разбирате ли, вие се чуете, тия хора луди ли са, тъпи ли са, но такива са, явно вижте какво нещо е материализма, парите, златото, липсата на консерватизма, ако щете. Те са се вкопчили в Стария Завет и не виждат новите времена. На 2000 години се сменя зодиакално съзвездие. И когато четете всъщност Новия Завет, вие виждате някакви потресаваща несправедливост. И накрая този човек го и разпват. Нали? Просто и самите евреи казват, разпни го. И пускат убиец. Нали? Пилат пуска Варава. На Пасхата винаги трябва да се пусне някой престъпник. Но сега, това, че е трябвало да бъде извършено, че той е взел всички грехове, т.е. той ги носи и ги слага на кръста, то днеска е кръстов ден, а кръста е символ на планетата. Тя е кръст в кръгче. Нали? Това е астрологичният символ на планетата Земя. И тук е това противоборство. Но всъщност той дори казва, Господи, нали, прости им, те не знаят какво вършат. Тоест, трябва винаги човек да прощава, да има тази милосърдност, да и последните му заповеди, вие молете се за тези, които ви хулят, благославите тези, които ви правят зло. И накрая казва, бъдете милостиви, както е милостив Отеца ваш небесен, или бъдете съвършени. Тоест, съвършенството е равно на мило сърце. И в този смисъл сега църквата може би ще озрее някой ден, но може би тя трябва да озрее с нашите молитви, с нашата прошка. Тоест ние да я подтикнем с вътрешна работа. Тоест ако се отиде и се директно, нали, има някакъв вид конфронтация дори, или дори спор, вече влизаме в нещо, което е сложно и не се знае какъв резултат ще даде. Но сложна е работата. Да, кажете. Да. Да. Ами то би трябвало, и то заради това, че не се въвежда, е една от най-големите грешки. Тоест учителя дава все пак, даже дава задача на Милка Переклиева да въведе първите 10 упражнения. Само 10. Първите. Да, някои играят, да, но не, разбира се, не още с държавата, не го е приела и сложна е работата, но пак зависи. Значи държавата, материята се сбъдва, когато духа е силен. Тоест, ако има обединение на хората, ако мисълта им е в една посока, ако те правилно следват словото, то ще стане. Факта, че не е станало, означава, че ние грешим. Здравословният начин всичко е в името на Бога. Значи почва се, Христос е казал, възлюби Бога, възлюби ближния. Това са двете заповеди. Казано набързо. Значи това е. Всичко друго са подробности. Вече неговите заповеди искат горната риза, дай долната, не се съди, възлюби тези, които те мразят и накрая бъди съвършен. При богомилите има така наречените съвършени, които управляват общината.
Тоест, дори самите богомили казват, материята винаги е свързана с диаболичност. Значи, дяволос означава раздвоение, двойственост. Тоест, тук затова управлява княза, защото сме кръст. И диалектическите закони са свързани с диаболизма. Но това е закон, с който ние трябва да се съобразим и трябва да го преодоляваме. Тоест, ако човек е достатъчно опитен, достатъчно мъдър, достатъчно любящ и силен, той ще успее да се промъква през тази диаболичност и накрая като Христос, там в 14 глава на Йоан, той казва, станете да си идем от тук, защото иде княза на този свят и в мен той няма нищо. Никаква връзка. Тоест, той е на земята, но връзка с кръста, в смисъл, той е сложил греховете на кръста и се възнася, нали, възкръсва и се възнася, при отца си и сяда отдясно, но така или иначе той казва, с него аз нямам нищо. Тоест, всеки трябва да стигне, кога имаш нещо общо с княза. Като лъжеш, например, веднага се закачаш за него, примерно манипулираш, дори учителя казва, когато клюкарствате, или въобще, когато даже спорим, или се гневим, или имаме каквото и да било отрицателно чувство, което не значи, че сте безкрайно добри да не се съпротивлявате, но тук трябва да имате сила. Тоест има хора, които даже така понякога казва, те искаха, нали, да го убият с камъни за Христос, става въпрос, но той мина покрай тях и си замина, защото не му беше дошъл часа. Ето вижте, значи те са се изпълнили с гняв, но той имал способността да стане, може би, невидим или да спре тази агресия и така да си замине, без да бъде хванат. Той вече позволява да бъде хванат, защото казва, нали, аз мога да извикам и ангелите, нали, да не се случи, но той казва да бъде волята ти. Тоест може да ми отмине тая чаша, но да бъде волята ти. Той се позволява. Нали, това мисъл, когато четете и учителя, когато се чете и Новия Завет, там тази двойственост е навсякъде. Това е сложно. Хората искат да им е бяло или само черно. То не, че е сиво, но ние непрекъснато преминаваме от бяло в черно. Да, и в природата е така, но ние трябва мъдрият човек, любящият човек, този, който знае истината, който минава пътя на пентаграма. Аз сега даже ще пусна, защото изнесох една лекция за пентаграм преди няколко дена, сега ще пусна в YouTube канала, но всъщност е пътя на ученика е пентаграмата. И когато той минава пентаграмата, той вече владее тия сили. Тоест не става да е глупав, нали, добър и всеки да го смачка, като е така ще бяга. Но когато вече има силата духовната, той може да се изправи срещу всеки. И ако той иска да хвърли камък, той просто се отдалечава. И човека или спира да иска да хвърли камък, или това не се отразява. Моля? Не ви чух добре. Да, пете добродетеля, за истината, за правдата, след това любовта, мъдростта и добродетелите. Тоест не можеш да си добър, ако нямаш истината, че служиш на Бога, че не си правдив, т.е. се спрял да лъжиш и да мамиш, ако не си изпълнен с любов, получаваш мъдростта и всъщност дървото на живота и накрая вече можеш да бъдеш служител на Бога и да бъдеш добродетелен, т.е. да правиш добри дела. Това е пентаграмата, казано много бързо. Но ето, дори Христос, вижда тази жена, която иска да убият с камъни, и той каза, който е безгрешен да хвърли. Нали, пак Евангелие на Йоан. То е всъщност най-сакралното Евангелие. И всъщност ето това е в момента, ние отиваме към война. Сега според мен няма да стигнем до там, защото те нямат сили, само си приказват за да откраднат и ни пари, както не ги стигат до парите. Но пък какво е, сега тук наистина може би искам да го кажа една минута. Значи какво правят в момента? Те не са готови за война, нямат ресурса. Все пак руснаците имат 6000 ядрени заряда, и това трябва да си луд. От друга страна ти говориш за война. И когато говориш за война, дори да не искаш, дори да искаш да откраднеш ни пари, дори да вземеш спестяваните на хората, да намалиш социалните, да по някакъв начин да стоиш на власт и да манипулираш обществото и създавайки паника и създавайки идеята за война, ти ще си я докараш, защото създаваш егрегор. Т.е. ти произнасяш думи, ти ставаш заклинател.
Тоест в момента лидерите на Европейския съюз и на страните в Европейския, говорейки панически как, нали, Русия иска да ги нападне, а според мен тя халхабер си няма тая работа, освен ако не е предизвикате, тогава жална ни майка, и, защото руснака с него не се бие. Просто той е бъдещето на планета, той е северният човек, учителя, отивайки си, последните му изречения са били на руски. Те говорят същия език като нас, дали просто грехота е, който българин тръгне да се бие срещу Русия, мъртвец. Просто майките, бащите, ако някой тръгне, трябва да е луд. Или просто си копае гроба. Нали? Това е ужасно. Луд човек. И т.е. в момента те изграждат егрегора на войната и дори да не искат, дори да не са готови, в един момент ще стане нещо и този егрегор, който набира сила, набира енергия, той в един момент ще се завърти така нещата, че могат да го предизвикат. Говоренето не е без... Трябва да се внимава какво се говори. Думите имат сила. Тук вече и вербалната хомеопатия. Да. Така че това е, да. Благодаря. Да.